Денят на живо започва. Здравейте! Мои гости днес са министърът на регионалното развитие, архитект Иван Шишков и бившият вицепремиер и социален министър Лидия Шулева. Ще говорим по горещите теми от деня. Започваме с регионалното развитие и пътищата. Здравейте и добре дошли, министър Здравейте. Шишков. Днес в парламента се гледа удължителния закон за бюджета. Изключително много спорове има по него. Ще говорим за парите за пътища и за пътна безопасност. Но нека да започнем с горещата тема за разплатени вече пари. Преди няколко дни ми гостуваше депутатът от Продължаваме промяната Георги Георгиев. И той призва прокуратурата да разследва разплатени от вас пари. Нека чуем отказ от предаването. Преди 10 дни в парламентарния контрол министър Шишков каза, че той се е разплатил на фирмите, които строят първи и трети лот по тези обществени поръчки на инхаус. Само да припомним, че те са избрани в нарушение на закона за обществените поръчки и не строят като строители, а се водят като доставчици на материали, т.е. те не носят и гаранции. И въпреки това той си е позволил да им плати. Сумата, за която ставаше въпрос, е около 300 милиона лева. Сега е момента да спомена, че е разумно прокуратурата да се сезира и да извърши проверка на това плащане. Още повече, ние имаме вътрешна информация, че когато е било възложено устно на автомагистралите да го платят, те са поискали чрез докладна записка и той го утвърдил изрично, т.е. тук имаме и умисъл в това негово действие. Т.е. вие призовавате прокуратурата да разследва министър Шишков. Министър Шишков, това ли ми казвате? Не само това, ще ви кажа още нещо. Формулирайте точно какво да, призовавате. Да, призовавам прокуратурата да разследва министър Шишков за това плащане и не само за него. За 300 милиона лева. Да, и за още едно плащане. Знаете, че в момента се изгражда пътя Мездра-Ботевград. Там обществените поръчки с анексите отдавна надминаха 500 милиона лева. И аз съм правил много разследвания по тази тема. Има много нарушения. Но ключовото, което до момента не беше нарушавано, е, че там обществената поръчка е да се заплати след акт 15. Тоест, тя е проведена по този начин, всички са си дали ценовите оферти, така са избрани изпълнителите, така работят. Всъщност отново от трибуната на парламента стана ясно, че министър Шишков и там е извършил плащане. Ето за втори път призовавам прокуратурата да се сезира и да извърши проверка, направено ли е такова плащане, в какъв размер и на какво основание. Защото това ще означава, че са нарушени всички условия по търга, всички условия за конкурентност. Архитект Шишков, много сериозни упреци към вас. Как отговаряте за първото плащане от 300 милиона? Аз първо ще кажа, че според мен това е търсена конфронтация, в която аз няма да влеза. Но тъй като трябва да сме коректни към зрителите и хората да знаят цялата истина, аз, разбира се, ще обясня цялата истина. Това, което казва колегата Георгиев, казвам колега, защото той е инженер, в едната си част абсолютно верно. Тоест държавата някога в времената 2017-2018-2020 година наистина си е позволила да прави инхаус договори и тези поръчки, за които наистина много време и го коментираме в медийното пространство. И всичко това, че наистина гаранцията остава в държавното дружество Автомагистрали, абсолютно верно. Това, което обаче не е верно, не е верно, че по принцип министъра прави разплащането, разплащането ги прави шефа на АПИ. Тези хора, които са отговорни за това, което се е случило, са бившите шефове на АПИ и на Автомагистрали, които са творили цялата тази строителен проблем, който са създали, т.е. строителния хаос, за който аз доста време говоря. То обаче, което в момента беше изправено служебния кабинет и колегите от АПИ, новото ръководство на АПИ, т.е. имахме два варианта. Единия да спрем да плащаме, то беше спрямо плащането и на практика беше спрямо строителството. Тези инфраструктурни обекти няма как да бъдат спрени, защото те наистина са почнати и има договори. Тези договори, аз съм последният човек, който ще бъде доволен от начина, по който са сключвани. Не знам дали си спомнете, но в предишния служебен кабинет бях един от хората, които буквално осветлиха тези проблеми. Така че не си мислете, че в моята глава има промяна в мисленето в тази посока. Няма никаква. Но тези договори, които са сключени, тези договори са си действащи, колкото и да не ни харесват. По тези договори са строи, колкото и не ни харесват, че строи по този начин. И единственият начин да спрем, да строим по тези договори, е да спрем строителството, и оттам нататък да поискаме да развалим договорите и да загубим страшно много пари от фирмите, които са се възползвали от сключването на договорите от предишните ръководства на АПИ, предишните ръководства на Автомагистрали.
даже няма и представа дали е станало с или с какво точно съгласие е станало с предишните министри на регионалното развитие, достатъчно коментираните Нанков и Аврамова. Сега тоест, тези 300 милиона правомерно ли са платени? Да, напълно той правомерно. Не съм ги плащал аз, но да, те са напълно правомерно платени, защото има договори. Тоест аз пак ви казвам, ако ние не платиме, т.е. ако колегите от АПИ не са платили, означава, че фирмите могат да съдат Държавното дружество Автомагистрали. Държавното дружество Автомагистрали, тъй като са извършени строителни дейности, плащането е за изпълнени строителни дейности. То не е за аванси, както знаете колко много аванси открихме в лотовете, които няма започнало строителство. Така че аз не виждам някакъв проблем и затова казах, че се търси конфронтация за нещо, за което ако има виновни, а то най-вероятно има виновни за това, за което сме изпаднали, в никакъв случай не е нито този служебен кабинет, нито предишния. Нещата са се случвали в времето назад, още 2018-2020 година. Това е истината. Георги Георгиев, депутатът от Продължаваме промяната, каза, това са незаконни обекти. Те трябва да бъдат спрени, те трябва да бъдат разрушени, защото е некачествено, може би, строителството, и наново проектирани и изградени. Може ли да кажете какво означава това? Тези обекти, специално тези, за които говорим, за които са платени, са абсолютно законни. Те имат решение за строеж, имат одобрени подробни строителни планове, имат абсолютно всичко като строителни книжа. Другата група обекти, които са незаконни обекти и които това, което направи този служебен кабинет, е направи един анализ на ремонтите. Това са прословутите ремонти, но те нямат нищо общо с този случай. Ремонтите, които ние установихме, кои са от текущите ремонти представляват текущи, кои представляват текущи с елементи на основни, кои са категорично основни ремонти, т.е. това са строежите, които са незаконни. Това е част от мащаба на едно наистина доста голямо незаконно строителство, което е възлагано от държавата в същия този период 2018-2020 година. Какъв е мащаба? Мащаба в момента аз ще си позволя да го анализирам и да направя излишна пресконференция за него. Мащаба е тези ремонти, които са изпълнени в момента като основни, върху тях ние не плащаме. Това, което се направи, бяха платени 50% от по решение на Народното събрание, бяха платени 50% включително и на тези незаконни обекти. Ние на тези обекти в момента няма да платим, докато не се вземе решение ще бъдат ли узаконени и по кой начин ще бъдат платени, защото те излизат извън обхвата на договора. Възлаганията излизат извън обхвата на договора. Тоест, тук ние нямаме никакъв спор по въпроса. За какви суми са тези пари? За какви километри? Не мога да ви кажа към този момент. Другата група обекти са една група обекти от незаконни преустройствени язовири, които бяха установени още от предишните служебни кабинети. Там също съм правил включително и пресконференции. И разбира се, прословутите лотове 4 и 5 на магистрала Хемус, за които има започнато строителство и констатирано незаконно строителство. Върху всичко това, за което говоря, никой не си е позволил да плаща. Тоест, в момента е направен опит да се смесат две теми, които обаче наистина не е добре и ще ви кажа защо не е добре. Представете си в момента, ние искаме да променим системата и се мъчим да я променим. Само че ако в момента спрем цялото строителство, т.е. и тези инхаус договори спреме строителството по тях, знаете ли какъв ефект се получи в обществото? Хората ще кажат по-добре незаконно, по-добре по стария начин, отколкото да не строите. И тогава този революционен начин на говорене, вярвайте ми, няма да постигне никакъв политически ефект, включително от партията, от която е той. Добре, но единственият начин да покажем на хората, че трябва да бъде по друг начин, е това, което не е започнато да го променим, това, което сме установили, че е проблем, да го регламентираме по законов път. Затова съм внесъл изменение на закон за устройство на територията, за да може всичките тези обекти да се обявят за търпими, но само ако отговарят на нормата. Само при обследване на тези обекти. Да, но той каза при кои норми? Нормите постоянно се променят. Нормите, значи на днешните норми търпимостта нито един няма не да е ново понятие. Тя го има и в момента в закон за устройство на територията. Там ясно е написано. По нормата, по която е строено, или по нормата, която е към днешна дата. Тоест, ние нищо ново не измисляме. Просто към тази търпимост слагаме една нова група обекти в един нов период от време и това са инфраструктурните обекти, които според мен,
а аз мисля, че и според всички, имат много, много сериозен социален стимул да бъдат одобрени. Защото те са нашите пари върху инфраструктурните обекти, върху които ние всички ползваме. Казахте, така, ще загубим много пари. Колко? За милиони? Колко? Десетки милиони? Когато направим пресконференцията, възнамерявам да я направя в първата или втората седмица на месец януари, ще направя така, че всички да разберете колко са изяснените към днешна дата незаконни обекти и за колко пари става въпрос. Защото знам, че обществото винаги се интересува веднъж от количество строителство и втори път, разбира се, от пари. Това нещо ви уверявам, че ще се случи в рамките до 15 януари. Аз наистина ще направя излишна пресконференция и в цялото общество ще разбере. Призовавам отново депутатите. В сряда имаше комисия на регионално развитие. Отложиха точката за гледане в, за вариант за точно точката за това да бъде намерен законов начин да бъдат регламентирани тези строителства. И пак казвам, това не е амнистия. Тоест, когато променяме определен закон, не правим амнистия за незаконното строителство. Ще бъдат ли узаконени, получавайки статута на търпим обект? Те ще бъдат търпими, т.е. означава, че те ще могат да бъдат ползвани, но те ще бъдат търпими само ако отговарят на нормите. Т.е. за да се обявят за търпими, ще трябва да се направи една процедура, събиране на документация, преглеждане на тези обекти. Така че те не стават автоматически. Добре, това, което той, това, което той е казал, че автоматически ще узакониме некачествено строителство, не е верно. Обратното, ще имаме законовия механизъм да проверим това строителство и да установим дали това стои. Няма да има язовирни стени, които са опасни, които ще бъдат точно обявени за, за закон. Добре, но в момента той разказа един случай, да? За едно семейство, което, чието съсед се оплакал, че къщата им е незаконна, идват от строителен контрол и я събарят. И той казва, не е честно за хората да важи това правило, а пък за инфраструктурните обекти да се узакони. Ще помислите ли нещо и за хората, които по селата основно къщите сега са с подобен проблем? Аз мисля, че намеряйки начин да узаконим, на жаргон казано, тези незаконни обекти и това инфраструктурно строителство, напред като го правим за всичките хора. Защото тази инфраструктура е за всички нас. Къщата на село или където и да било е нещо, което е проблем на конкретния човек, и той си го е, той наистина го е направил и виновника е той. Нали разбирате, че за тези обекти де юре е виновна държавата, само че щетите ще ги плащаме ние. Добре. И затова твърда, че той има много сериозен социален ефект да спасиме по законов път извършеното незаконно строителство. Между другото, ще отворя още една скоба, че ако не се регламентира по законов път, вярвайте ми и запомнете какво съм ви казал днеска. След една година ще има избори в общините. След една година най-вероятно част от общините ще имат нови ръководства и нови кметове. Вярвайте, че в по-голямата част от големите общини този проблем с текущи основни ремонти и извършени незаконни строителства ще бъде абсолютно същия. И тогава този бумеранг ще се върне обратно. Затова нека сега да дадем тази възможност. Та, наистина не е добре. Последният човек, който ще иска да регламентира незаконно строителство, съм аз. Аз съм работил толкова години като главен архитект. Разбрах ви. Но нямаме друг избор в обществото. Добре. Винетката поевтинява с 10%. Какво става с тол таксите и каква е политиката ви? Дали тези пари, които се събират, ще позволят да се изграждат нова пътна мрежа, каквато идея имаше за тол таксите? Тези пари, които се събират и към този момент по никакъв начин не стигат нито за поддръжката, нито на изграждането на пътната мрежа. Ефектът с дигането на тол таксите от средата на тази година не е този, който се очакваше. Това обаче не означава, че трябва да ощетяваме гражданите с леките автомобили, защото не могат те да понасят по-голямата тежест за поддръжката на пътища, отколкото камионите. Разбира се, ще оставим намалянето на винетката, т.е. от 1 януари винетката ще струва с 10 лева по-малко. Няма да увеличим тол таксата. 87 лева става годишната. Защото ако я увеличим, пак ще накажем себе си. Защо? Ще накажем себе си, защото когато увеличим, най-вероятно ще напомпаме инфлация. Ще напомпаме инфлация, защото по тези пътища се движат
в основната си част камионите, които докарват нашата продукция и нашите стоки. Няма никаква сметка не е направена и никакъв разчет колко камиони са нашите камиони, колко са транзитните камиони, които минават през България. Тоест, няма ясен механизъм. В един момент пак ще накажем себе си. Затова отлагаме за 6 месеца, тоест до 6 месеца, отлагаме поскъпването на тол таксата и искаме да направим по-справедливо събирането на тази тол такса. По този повод, между другото, и не случайно, от последните месеци и половина, аз си позволявам да говоря не само на политиците, но и хората, че част от магистралите, които трябва да построим, може би е по-справедливо да бъдат построени на концесии, да бъдат платени, и то да бъдат само тези, които имат, т.е. които ще представляват директни трасета, за които обаче държавата осигурява други пътища. Затова дадох пример с тунела под Петрохан. Тунела под Петрохан и директната връзка към София, 70 км по-къса, точно от този път, за който колегата Георгиев говореше, че в момента го изграждаме и плащаме, 70 км е по-къс трасето, което е през Петрохан. Тоест, ако в момента държавата го даде на концесия, първо няма да има никакво корупционно съмнение за това колко струва, как се строи, строителът, взимат ли са рушвети. Спомняте ли си 2001 година опита на Цария да даде на една испанска фирма? Сега ще ви кажа защо опита на... Целият скандал, който се разрази. Ще ви кажа веднага защо се разрази скандал. Първо, тогава обществото все още се надяваше, че можем с нашите пари да построим всички магистрали. Второ, ставаше въпрос за магистрала Тракия. Да. Тя е магистралата на народа, както и магистрала Хемус. За тези магистрали не коментирам изобщо. Но пътища, където държавата вече осигурила или осигурява в момента и строи пътища, няма нищо лошо да има още по-скоростни и по-бързи трасета. Дайте пример, кои магистрали могат да се дадат. Казах веднага тунела под Петрохан и магистрала Рила, която е връзката между магистрала Струм и магистрала Тракия. Тоест, това са ни връзки. Човек вместо да заобикаля, може да си плати една такса, която със сигурност ще му излезе по-евтино. Държавата няма да плаща пари за тези магистрали. Ще имаме пари включително и за други социални дейности. Ще имаме пари да си поддържаме пътищата. Политиците няма да могат да говорят 30 години, че строят магистрали. Защото тези магистрали, фактически, всичките ги говориме и се оказва, че ние не сме построили половината от нужните ни магистрали. Аз мисля, че всички ние искаме да живеем след 8-10 години и да се движим по пътища, каквито ги искаме. Иначе никога няма да стане. И по-добре да си го признаем още по-честно и да кажем, че не е наистина справедливо, ако трябва всичките пари да ги дам за магистрали, пак няма да е справедливо. Добре. И затова трябва да се намери наистина правилен и справедлив икономически подход за всичко, което е свързано с строителството и поддръжката на пътища. Това е разговор, който ще продължим с вас, архитект Шишков, и през следващата година, ако не успеят да съставят правителство. Ние можем да го водим и да съставят правителство, няма никакъв проблем. Да, разбира се, казахте, че имате амбиция да възложите проектиране на всички магистрали. Точно така. Ще видим дали ще го направите. Много благодаря. Точно така, защото това е пътя. Да, благодаря ви много за това участие. Останете с нас, след малко ще видите. И още за минималната заплата и максималната печалба.